Панорама продължава с европейските избори, спазвайки кодекса, указанията на ЦИК и споразумението, което подписахме с политическите сили. Днес по волята на жребия ще видите. Меглена Кунева от листата на Реформаторския блок, бивш еврокомисар. Евгений Кирилов от листата на БСП, той е евродепутат в момента. И още един евродепутат в момента, Мария Габриел от листата на ГЕРБ. Добър вечер, дами и господа. Добър вечер. Да започнем с това, което видяхме. Европа, Украина, Русия, България. Къде в този четириъгълник сме ние и къде е нашия интерес, госпожо Кунева? Не мога все пак да кажа честит празник. Честит празник заради Деня на Европа и може би това е добра отправна точка. Защото докато гледах репортажа, аз си мислих едно. България ще бъде толкова силна след тази криза, на която, надявам се, ще се види края, колкото е силна Европа. България е член на Европейския съюз, България е член на НАТО и когато Европейския съюз и НАТО са силни, това означава, че и България е силна. Тоест, няма начин, ако Европейския съюз излезне разколебан, не постигнал резултати при тази криза, няма как България да се чувства силна. Господин Кирилов. Също честит празник. Аз бих казал честит празник на победата над фашизма, на победата над хитлеристските сили, заедно с всички, имам предвид не само Съветския съюз и всички съюзници. И естествено, честит празник на Деня на Европа. Все пак трябва да кажем, че може би без оная победа над фашизма нямаше да има и ден на Европа, на Европейския съюз. Това, което засяга репортажа, мисля, че е много важно. Вижте, забелязвам последно време, че нещата се усложняват. Да бъдем оптимисти е много добре, но може би е по-добре да бъдем реалисти. Ще ви кажа просто един кратък пример. В началото на годината, когато започна масовото недоволство на украинците, между другото съвсем справедливо от тогавашната власт, между другото и от предишните власти, корупцията там и грабежа е нещо страшно. Естествено, тия демонстрации се подкрепиха. Проблема беше, че постепенно ултрадесни сили наистина взеха предна позиция там. И тези десни сили, за съжаление, и сега беха наместени на много добри позиции в управлението, в правителството. Има един вице-премьер, има трима министри, от които един министър на отбраната. Няма как да повярваме, че тази омраза може да се спре, ако десните сили преодоляват. Ние тогава апелирахме даже, между другото, към групата на Народната партия, да се намеси, защото партията все пак батковщина, така наречената на отечеството и удар, това са десни сили, но те са нормални демократични сили. Но бащите основатели Робърт Шуман, който ясно ни казва, че Европейски съюз няма да стане отрасли от изведнъж, а малко по малко, стъпка по стъпка, с конкретни действия. Интересът на България е именно това. Ние сме част от Европейския съюз и НАТО и ние защитаваме позициите на нашите евроатлантически партньори. Ние сме част от тях и имаме споделени ценности. Е много важно да си го припомним и на днешния ден. И точно заради това нашите два ключови елемента са диалог, търсене на мирен, дипломатически начин за решаване на кризата и грижа за правата на гражданите. Първата ни мисъл за гражданите. Госпожо Кунева, искате нещо да допълните? Европа е миротворец. Това е проект, наистина, от самото начало. В това отношение Съединените щати и Европа се различават като изказ. Въпросът е, когато имаме такава криза, каквато е в Украина, докъде сме стигнали във въздържането? И кой може да направи стъпката, за да има въздържане от всички страни, които участват в конфликта. Европа ще продължи да бъде миротворец. Но нека да сме напълно наясно, защото аз смятам, че не можем да избягваме въпроса за санкциите. Санкциите не са, защото някой мрази едната или другата страна. Дали ще наречеме ултрадесни едни сили или ще, връщайки се към онзи 9 май, ще ги наречем национал-социализъм, това ще оставим на историята. Това, което ние трябва да разберем днес, е, че санкциите имат за цел да въздържат. Ако няма такъв знак, нещо, което и канцлера Меркел говори, ако няма такъв знак на въздържане,
то не се знае къде ще спрем. Все едно да имаме престъпление и да нямаме наказателен кодекс. Санкции и диалог, едното, така да се каже, противоречи на другото. Има ли санкции, диалога се възпрепятства. Според мен санкциите в момента не работят. Трябва наистина да се тръгне към един истински диалог. И аз го виждам, че вече започва. Между другото, това, което каза госпожа Кунева, аз смятам, че германската позиция е доста реалистична. Аз гледах доста изказвания на немски политици и отляво от дясно, които наистина желаят този истински диалог с Русия да започне. Германската източна политика, която доведе и до обединението на Германия, и до големите развития демократични в Европа, всъщност беше успешна, защото държеше на този диалог. Струва ми се, че тая риториката е прекалено силна. Аз неотдавна даже направих паралел, като че ли даже и по време на кубинската криза нямаше такава голяма риторика. Трябва малко да умекнем. Трябва наистина да започнем нещо по-сериозно. Струва ми се, че последно време има известни елементи на започване на диалога и трябва да го подкрепим. Какво се случи в Женева, когато страните се събраха, преговаряха и поеха ангажимент? Успяхме ли ние да опазим като Европейски съюз, да опазим думата си, защото 1994 година е дадена дума на Украйна, че нейната цялост ще бъде защитавана с подписа си европейски страни. А след преговорите, когато и двете страни поеха ангажимент, за съжаление няма подобрение. И това накара да се направи и следващата крачка и да се каже, добре, ако няма подобрение след преговорите, трябва да се излезне още една стъпка, за да не стане по-лошо. Госпожо Габриел, имаше реплика към Европейската народна партия. Трябваше ли тя да усмири своите съюзници в Украйна? Не да ги успири. Да им повлияе да се разграничат от десни. Да. Добре, по друг начин каза, но да. Аз не съм сигурна, че Европейската народна партия има толкова тесни връзки, явно както с колегите социалисти, да влияе по този начин във вътрешните работи на една страна, защото нашият принцип е вътре в страната да има диалог между украинци и руснаци, за да се умеят те да направят своя демократичен избор за страната. Затова и подкрепяме провеждането на демократични избори. Не съм сигурна, че това е подходът. Всеки опит за намеса отвън всъщност допринася за още една интерпретация на ситуацията и за възникване на напрежение там, където ги е нямало. Така че аз лично бих била много предпазлива тук и бих запазила позицията ни като Европейски съюз. Госпожо Кунева и всички, въпросът е към всички. Може ли с едно изречение всеки от вас да каже какъв е българският интерес сега в момента в Европейския съюз? Да обърнем разговора и да излезем за малко от Украйна. Българският интерес, който вие ще защитавате. Аз веднага мога да ви кажа. И е много свързан с темата за Украйна. И това е Европейския енергиен съюз. Аз написах на 3 април едно писмо в подкрепа на полския премиер, на Доналд Туск. Аз съм много доволна от това, което прави Полша. Как да кажа, от името на цялата Източна Европа. Защото това е една страна, която стъпи много здраво на европейската и на световната политическа сцена със самочувствие. Тя познава Източна Европа. Доналд Туск предложи още тогава, началото, буквално на 1-2 април, предложи създаването на такъв енергиен съюз, който има за цел да купува газ на едро, включително и от Русия, и след това да го разпределя, да го продава в вътрешния енергиен пазар на Европейския съюз. Защо това е добре? Защото Европа е силна. Защото когато имаш Европейското обединение за въглища и стомана, става Европейска общност. Когато имаш Европейското обединение за енергиен съюз, тогава става по-силен Европейски съюз на 21 век. А за България това означава поне 30% по-евтин газ и за производството, т.е. човек може да планира, ако си направи една оранжерия, колко ще му струва в следващите 10 години да я поддържа, а и за домакинствата. Така че това за мен е пряката връзка между силен икономически субект в лицето на Европа и субект, с който всички се съобразяват. Господин Кирилов, вашата идея? По този въпрос, между другото, няма нещо лошо. От 2-3 години се работи в тая посока за обща енергийна политика в рамките на Европейския съюз. Не случайно третия енергиен пакет
беше договорен. Тия неща, разбира се, договарят доста бавни. Те върват, но политическата линия е ясна, мисля, че това е полезно. От гледна точка на български интерес в цялата тази криза, струва ми се, че ние наистина трябва да постигнем едно обединение. Защо? Изострянето на кризата ще ни удари наистина доста по-тежко, отколкото много други страни членки на Европейския съюз. Едно. Второ, ние сме, това са два славянски народа. Ние сме за това там наистина да настъпи една деескалация, да се тръгне към едно развитие, което ще доведе до някакво решение. Дали ще бъде федерализация, дали ще се решат правата на едни или други граждани, това е друг въпрос. Но във всички случаи, смятам, ако гледаме международната практика, тук трябва да влезат и представители на населението от Източна Украина. Това се прави навсякъде, където имам подобни конфликти. Трябва да се защита. Аз не говоря за военните формирования. Нека да вземем най-различни примери. Включително, да кажем, Северна Ирландия. Иначе омразата там ще продължи да расте. Това не е в наш интерес. Ние трябва да си изкажем ясно позицията. Български интерес в Европа според вас? Несъмнено, един от уроците на случващото се в Украина е тази необходимост да бъде създаден Европейски енергиен съюз и ние твърдо заставаме зад него. Възможността 28 страни членки да преговарят за цени на газа отварят перспектива. Още повече, че можем да влезем и в детайли на част от предложенията вече на господин Туск, включително за страни като България, много важен механизма за подпомагане, който той предлага за страни, които са изключително зависими, възможно за много бърза реакция и допълнителен капацитет за пренос и за стокаж. Това са теми, които ще бъдат много важни за нас и важно как ще защитим националния интерес. Но тази тема е пряко свързана с това, че като цяло националният български интерес. Нашата сила е повече общи европейски политики. Силни сме, когато имаме общи европейски политики. Знаем вече, разполагаме с анализи, че повече общи европейски политики ще донесат допълнителна печалба от 800 милиарда евро. Независимо дали става въпрос за енергетика, дали става въпрос за икономика, растеж и качествени работни места, независимо дали става въпрос за обща селско-стопанска политика, миграционна политика за бежанците или визовата политика. Аз искам само да завърша с този тур от нашите разговори, с това, че интеграцията и присъединяването трябва да продължи. На България предстоят задачи. Шенген, което означава сигурност за страната. Да, Европейския енергиен съюз, без съмнение, което е повече от третия либерализационен пакет, нека да си го кажем. Присъединяването към еврозоната, банковия съюз и така нататък. Но ние трябва да имаме на разположение целият арсенал от възможности. Европейския съюз трябва да бъде силен, защото само така България е част от силно цяло. Ако не е част от силно цяло, това не е в нашия интерес. Аз мисля, че няма спор по този. Няма спор. Да. Европейския съюз трябва да бъде силен. Въпросът е, когато изработват тия политики, ние наистина да държим на нашите интереси, разбира се, не чисто, само едностранно, да се обединяваме с страни, които имат подобни интереси. И смятам, че по същество това е една полезна тема. Обща европейска политика е полезна, но при изработването ние да сме равноправен член и да си защитим интереси. Мисля, че консенсус. Национален интерес, да, който защитава интересите на страната, не засилва зависимости, който спазва европейско законодателство и участва активно в новото такова. По един въпрос имам към вас, конкретен към всеки един от вас. Можете да го наречете заядлив, но все пак да изясним няколко неща конкретно от кампаниите на вашите политически сили и на вашите личности. Госпожо Кунева, вие един път бяхте вече избрана за евродепутат и се отказахте, за да станете еврокомисар. Честно ли беше не, това? Не, за да остана. Още 3 месеца, което беше края на мандата. Ами вижте, България беше, да, с първия еврокомисар, кратък мандат, 4 директиви. Моите колеги знаят какво означава това да се приемат в рамките на 3 години 4 директиви. Уверявам ви, това беше рекорд и вероятно за това получих и така признание от страна на европейските политики. Не, защото дадохте тон с това. Сега много лидери се кандидатират. И 300 милиона, които нямаше кой пред комисията да обясни и защити в фонда Козлодуй. Така че това беше националния интерес в онзи момент. Иначе парламентът е едно прекрасно място за български политик, български европейски политик и аз, ако разбира се, получа подкрепата на хората, знам какво да направя там. И имам план как да го направя. Добре, вие... Този отговор ми е кратко, да,
Разбира се, искам само да кажа в така интерес на истината, че госпожа Румяна Желева напусна поста си като европейски депутат. Господин Калфин, когато се кандидатира за президент, ако го бяха избрали, вероятно също щеше да напусне. Господин Стоянов напусна групата на ГЕРБ. Така че, моля ви, дайте да не го слагаме като нещо абсолютно необичайно. Аз го направих, защото националният интерес тогава налагаше това. Не, за бъдеще ще ми бъде повече от важно да защитя интересите на хората, които ме подкрепят в Европейския парламент. Добре, господин Кирилов, честно ли е сега, че вашия лидер прави точно същото? Сергей Станишев дърпа листата и след това ще се откаже. Не. Не е ли единствено се прави, за да запуши пробойната от към левия фронт, от към АБВ? Вижте, между другото, следвайки госпожа Кунева, аз мисля, че съм нормално. Много ви благодаря. И за енергийния съюз, моля ви също да следвате. Аз няма какво да ви следвам. Той се следва от 2-3 години вече в Европа. Тогава кажете го ясно и в нашия парламент. Следвайки нейното изявление, щеше да бъде добре, разбира се, ако още когато се кандидатираше за Евротат, беше заявила, че тя ще продължи функцията си на комисар. Това прави нашия лидер сега. Той е още предварително, нищо, че е водач на листа, той обяви, че няма да бъде в Европейския парламент. Той е оглави именно като председател на партията на европейските социалисти. Това явление в България и въобще до сега не е имало и трябва да го вземем преди. Това е малко нечестно. Аз искам равноправно третиране. Госпожо Габриел, вие защитавате правата на жените в Европейския парламент. Това трябва да го поправим. Защо господин Калфин не е заявил, например, че той ще се кандидатира за... Защо го накарахте да се кандидатира за президент? Вие нещо бъркате. Ама никак не бъркам. Той си беше евродепутат и чак след 2-3 години. А когато е кандидатствал... Ама той не е въобще знал, че може да бъде издигнат. Точно така. Докато вие бяхте комисар. Само, че нямаше как да знам, аз че точно мисля, че по това време това ще е има... Страшно. Разбира се, че това не е страшно. Ваша воля, това но, не е страшно. Но нямаше как и към този момент да се знае, че 300 милиона ще зависят от това да има български комисар около масата. Нали така? Хубаво, че сте се загрижили за 300 милиона. Много за правата добре, на жените. Нали? Може би това оправдава. Аз сам между две дами и това ще трябва. Като сметнем и мен има равноправно третиране в студио. Не ми отговорихте за страха от АБВ. Ами, вижте, откровено казвам, вероятно забелязате, че последно време ние не говорим за АБВ. Вероятно не без причина. Няма такъв страх. Поначало разцепването на нашата партия е един доста труден и много неблагодарен процес. Госпожо Габриел, искане на вот за енергетиката сега. На това ли му викате кампания за европейски избори? Аз ще кажа две неща. Най-напред, нека не забравяме след случилото се в Украина, че ние нямаме все още позиция на парламента за това какво се случва. Казваме всички, че един от уроците е именно в областта на енергетиката. Второ, какво означава европейска кампания в момент, в който получаваме две изключително тревожни писма от европейски комисар, засягащи признано важен сектор за България, какъвто е енергетиката. Не бива заради европейските избори да губим от поглед случващото се в България. Ето това е европейски дебат, когато можем да говорим по темите, свързани с визията ни за развитието на Европа, но не пропускаме случващото се на национално ниво, за да защитим сюжет от национален интерес. Това, което аз разбирам, че ще бъде предмет на обсъждане в българския парламент е по повод на Южен поток и по повод на една информация, следствие на много така активната политика на реформаторския блок, получихме и то получихме от официални български институции. Става въпрос за тази поправка в Закона за енергетиката, да, която разрешава да се изключи или се опитва да разреши да се изключи, това за което и Европейската комисия реагира, да се изключи част от пътя на газопровода от правилата на европейското законодателство. Оказва се, че този текст е бил обсъждан. Вносителите на текста са двама депутати, господин Ерменков и господин Кунджиев от БСП. Няма как това да стане без обсъждане и от лидера на парламентарната група, господин Станишев, че тези текстове са били съгласувани и им е било помагано през Газпром. Това се нарича лобизъм. В Европейската комисия такива хора трябваше да се регистрират
в списъка на лобистите, само че нямаше да бъдат парламентаристи при това положение. Ама вие сигурна ли сте, че им помагал Газпром? Ама той е в документите оказа е написано. Той е написано. Те са поискали консултация. Това е шокиращото. А трябва да се придържаме към фактите. Това сигурно ли е, господин Кирилов? Така ли е? Погледнете документите. Те са... Аз естествено не съм в течение на този въпрос. Просто искам да кажа следното. Общата позиция на БСП е, че в никакъв случай, каквито и да има преговорни или законодателни инициативи, те не могат да встъпат в конфликт с европейското право. Така че, в крайна сметка, този диалог, който се води и с комисаровете, и не той ще доведе до някакъв резултат. Но искам да кажа и следното, че тук не става дума само за България. Защото този тип ще се приложи с всички останали страни, а те не са малко страни. Както знаете, става дума за Унгария, за Австрия, за Италия и така нататък. И в крайна сметка Италия е партньор в този проект. А ние не сме партньори, през нас просто минава тръбата. Значи трябва да се намери общо решение на европейско равнище. Има само една точка, с която сме съгласни. Това е, че да, трябва да се спазва европейското законодателство и ние знаем, че още есента на 2013 година бяха констатирани сериозни нарушения на това европейско законодателство. Не само с вас. Но ние говорим тук за защита на България и това, което знаем, че имаме като интерес е България да има възможност също да бъде един от доставчиците по тръбата. А с сега съществуващата версия и опит за реализация в сегашния му вариант, тази ситуация се изключва. Ето го българския интерес и ние трябва да продължаваме да защитаваме именно интереса на България. Освен това, ние имаме много ясна позиция, Реформаторския блок. Господин Кирилов ме попита преди да влезнем в студиото. Ясно е, още веднъж да я кажа. Тогава, когато се изплаща 22 години един проект, когато през това време нямаме всъщност приход от таксите, когато българската страна казва, че ще се създадат 6000 работни места само за България, а пък руската страна казва, че във всички страни, в които се изгражда този провод, газопровод ще бъдат 8500, някак си това разминаване на фактите... Тоест, вие сте против Южен поток, така ли? Южен поток в този си вид не помага на България. И нека още веднъж да кажа, понеже май не бях ясна в първата част, или поне не съм ви алармирала достатъчно, господин Василев. Когато един текст на български закон, който дава възможност на чуждо търговско дружество, каквото е Газпром, се консултира с него, най-малкото, което трябва да се направи е да се провери за конфликт на интереси, за лобизъм, а парламентаристите не могат. Вие знаете какво означава лобизъм в Европейския парламент? Господин... Това е много страшна диагноза за начина по който се пазят търговските интереси. Понякога много по-страшно са спекулациите. Разбира се, аз разбирам десната част в такъв план, че ние се нуждаем и алтернатива, не само от руски газ. Но това не значи, че трябва да спрем Южен поток. Аз ще ви кажа, че това правителство, между другото, аз лично съм лобирал вече няколко години, работи много упорито за азербайджански газ, който ще дойде. Договорът вече е подписан и слава Богу, че минава през Гърция и ние ще можем чрез интерконектора вече да имаме една по-голяма независимост. Аз съм абсолютно съгласен с това, че друго е да имаме две цени на доставките и две алтернативи. И това ще стане много скоро. ГЕРБ, нали сте за Южен поток? Аз мисля, че спекулацията е, че сме против Южен поток. Ние казваме, че сме за, но спазвайки европейското законодателство. Добре, и ясно разграничаваме. Защото в момента ние не спазваме европейското законодателство, не спазваме българското законодателство, няма достъп до тръбата на наши фирми, на български фирми. Госпожо Габриел, вие за този Южен поток ли сте или против? Ние сме казали много ясно, че докато не бъдат изпълнени тези условия, добре, ние не можем да подкрепим не са проекта в сегашния вид. Точно заради това отговорното поведение беше това на господин Борисов, който даде на концесия находището в Черна горе, където да има възможност България да чудесно има свои... Чудесно. Ето това е отговорното поведение. Не само да кажем, че ще отхвърлим даден проект, защото не изпълнява, а и дадем алтернатива, която дава перспектива за правилно България. Правилно ли ви разбирам, че при това положение вие сте против Южен поток, защото той не изпълнява тези изисквания, които изброих? Това е позицията, която сме изразили. Докато не бъде спазено европейското законодателство, ние не можем да подкрепим Южен поток. За това предлагаме единствено... Аз мога да задам един въпрос на колежките. Да.
А правилно разбирам, че всъщност реформаторският блок априори е против, а ГЕРБ би желал да изчака да види как ще се реши въпроса от гледна точка на европейското право. Това е, това е за нас европейското. Аз не съм сигурна, че реформаторският блок априори е против. Ние по принцип сме за, естествено, естествено, напротив, че трябва... Не, само когато има прозрачност, когато има ясно изпълнение на условия и законодателство, може да бъде продължен този диалог. Добре. Значи, ако става въпрос за един договор, понеже ние говорим за един обществен договор, този договор, господин Василев и скъпи зрители, той няма предмет в момента. Защото не е ясно какъв е предметът на Южен поток. Изпълнява или не изпълнява. Тоест ясно е, че не изпълнява. Има изискванията. Има достъп или няма достъп. Никоя страна не говори по предмет на договор, който на практика го няма. Разбрах. И това е вбесяващо. Следният въпрос. Към всички, моля за кратък отговор. Но ясен. Значи, защо трябва да изберем европейската десница или европейската левица? Виждаме там Юнкер и Шулц, хора на средна възраст, с очила, говорят на брюкселски. Разликата каква е, госпожо Габриел? Кандидатът ни на Европейската народна партия, Жан-Клод Юнкер, е най-напред показал, че е за Европейски съюз, убеден европеец. Големият успех и пример, това е спасяването на еврото. Само да напомня, че преди 2 години почти голямата част от анализаторите предричаха краха на еврото. Факт е обаче, че еврото днес съществува и ние продължаваме да изграждаме интегрирания икономически и паричен съюз. Господин Кирилов. Следвайки така дефиницията за техния кандидат, аз също бих потвърдил това, че той наистина е проевропеец. От тук нататък, понеже и Шулц е проевропеец, трябва да направим известна разлика. Тъй като да, той беше председател на еврозоната, между другото той се мъчеше. Да реши по-ефективно цялата тая криза. За съжаление не успя, може би не по негова вина. Заради това сега да го изберем за председател на Европейската комисия да сега, нека обаче да кажем следното. Има неща, които лично мене ме вълнуват. Аз го познавам, уважавам и така нататък. Но той беше министър-председател на Люксембург в течение на близо 20 години. През това време Люксембург остана данъчния рай на Европейския съюз. Ето е една разлика от нашата политика, която предлагаме. И искам да кажа, това, което засяга господин Шулц, че след 10 години все пак председател на комисията от дясната част на Европа, имаме един кандидат, който сега заявява, Европа е твърде бюрократична, недемократична и несоциална. И ние със сърцата и умовете си трябва да променим политиката на Европейския съюз. Тя трябва да е по-социална, тя трябва да бъде наистина обръщана към растежа на Европа, към борбата с безработицата, всичко това, което липсва, тъй като имаме 27 милиона безработни в Европа. Госпожо Кунева, много кратко. Съвсем кратко, да. Съвсем кратко мога да ви кажа, че с Жан-Клод Юнкер подписахме договора за присъединяване на България към Европейския съюз. Така че аз съм пристрастна. Но когато зададоха този въпрос на господин Шулц и на господин Юнкер, наистина и двамата дълбоко проевропейски политици, и водещият тогава ги попита на първия дебат, но всъщност вие по какво се различавате? Жан-Клод Юнкер каза, аз съм бил 20 години министър-председател, а моя колега не е бил с такъв опит. За Европейската комисия това има значение. По една дума накрая, пак в същия ред, буквално една дума, не повече. Как ще убедите хората, че това е важен избор, а не просто увертюра към предсрочни парламентарни избори? Европейския съюз е ръчната спирачка. Тогава, когато нещо лошо може да се случи в България, а може да бъде и ракета-носител, тогава, когато най-добрите очаквания са свързани... Само да ви кажа, че 95% от публичните разходи са свързани с Европейския съюз. Нещо новичко и чисто, когато видите наоколо, да. То е с европейски пари. Господин Кирилов. Европейския съюз е в криза. Аз не един път повтарям. Един призрак броди из съюза. Това е призрака на егоизма. Ние трябва да променим тая политика. Наистина трябва да направим така, че не само между страните разликите да се съкратят, а и между свръхбогатите и свръхбедните, между имам предвид останалата част от населението, което е наистина в незавидно положение. Госпожо Габриел? Тези европейски избори са важни, защото ни дават възможност да дадем посоката на развитие на Европейския съюз. Дават ни възможност, особено гласувайки за
партиите от Европейската народна партия да кажем, че ние сме тези за отговорното управление на Европа. Европа, която и поставя акцент върху образование, която не трупа дългове, а работи за качествени работни места. Европа, която дава перспектива, сигурност. Благодаря ви. На 16 май по волята на нашето споразумение жребия очаквайте АБВ, България без цензура, Националния фронт за спасение на